Здравейте от мен, здравето отблизо започва. Със сигурност ще се съгласите с мен, че няма човек, който поне веднъж в живота да не се чувства на кръстопът. Чудим се дали сме избрали правилната професия, дали в нас не се крие един гениален, но нереализиран музикант, спортист, кулинар, лекар или пък адвокат, няма значение. Едва ли обаче сте предполагали, че отговорът на тези въпроси буквално се крие в ръцете ни. Иновативен тест тук наживо в студиото по пръстови отпечатъци разкрива само за няколко минути скритите ни таланти. След малко ще разберем как точно се случва това, а сега вижте какво още предстои в предаването днес. Днес ще видите. Пръстовите отпечатъци разкриват скритите ни таланти с иновативен биометричен тест. Гласовитият Красимир Аврамов здравно досие Сева Кекерезова. Дреме ли в мозъка ни аневризма? Можем ли да разберем? За най-новите методи в лечението неврохирургът професор Николай Габровски. Задайте и вашите въпроси в директен ефир. Най-скъпите автографи на известни личности. Какво говори подписът за здравето и характера ни? Останете с нас. Вижте здравето отблизо. Един от сценаристите на предаването е при мен, Петя Миланова. Много нещо си се усмихнала заради Анджелина ли е това? Здравей, Мария. Първо да ти кажа, както и ти казах в началото, че днес ни предстоят много нестандартни теми. Ще погледнем на здравето така от един различен ъгъл. А между другото, днес е празник на военното контраразузнаване, съвсем сериозно. И ние много тематично, да. Ще взимаме пръстови отпечатъци, ще разнищваме подписа и какво означава той. Ще видим Всъщност само да кажем и на нашите зрители, че в началото, преди самото предаване, на Петя са взети вече пръстови отпечатъци. Част от тях, другите ще видим. На 10 пръста трябва да се направи това, доколкото разбрах, да. Защото всичко е въпрос на комбинация. Реално тези характеристики, за които говориш, могат да се разберат вече в комбинация от 10 пръстови. И това ни показва потенциали в нас? Това показва много неща. Показва коя може да ни насочи, коя е подходящата професия за нас, кой е подходящия спорт при конкретния човек, към какво образование да се насочим. А към заболявания, да речем, склонности? Предразположеността, да. Да, ние направо сме си контраразузнаване тук. А Анджелина защо си я извадила? Сега, за да ви покажа, защото по-късно ще имаме и такава тема за това какво разкрива подписът за нас. Анджелина Джоли е една актриса, която е обичана от мъже и от жени еднакво, много и харесвана. Това не е нейният автограф, който, както виждаш, изглежда доста... Тук, нали? Да, доста странно. И според специалисти, автографа и подписът ти разкрива така една вътрешна неуравновесеност при нея, страшно много стрес. Той е доста простичък, виждаш, че така прилича повече на някакви драсканици. Изглежда нервничък в същото време. Да, и казва, че ето тази отделена част, която току-що преместих. Ето, и време за бира. Който пил кафе вече, е време за бира. Да, така казва, че тази част в нейният подпис всъщност говори за това, че тя иска да постави хората на разстояние някакси от себе си, доста по-страни. Повече подробности ще разберем малко по-късно в предаването. Добре, и сега... това е интересно, което прочетох също е, че на практика се оказва, че отпечатъците на пръстите, това, което вие сте направили, са по-уникални дори от нашето ДНК. Да, знаеш, че даже при еднояичните близнаци всъщност пръстовите отпечатъци не са Колко идентични. бяха? Мисля, че при двама души е 1 на 64 милиарда. Дано само да не бъркам цифрата, но беше някъде там. Милиардите няма значение, важно е, че са милиарди. Сега ще видите още любопитни факти. Пръстовите отпечатъци се оформят още в утробата на майката. По света няма двама души с еднакви пръстови отпечатъци. Всъщност, вероятността от пълно съвпадение е 1 на 64 милиарда. На практика се оказва, че пръстовите отпечатъци са по-уникални от нашето ДНК. Основната функция на папиларните линии по пръстите ни е да помага да задържаме гладките предмети. Ако те не съществуваха, предметите просто щяха да ни се изплъзват. Пръстовите отпечатъци се използват за пръв път в криминалистиката преди век и половина. Тяхното свойство за идентификация обаче е познато още преди много векове. Вавилонците оставили отпечатъка си върху глина като подпис под договор. Китайците пък използвали хартия и мастил за същата цел. Първият европеец решил да използва пръстовите отпечатъци е британецът Уилям Хершел, служител в индийска компания през втората половина на 19 век. Негово задължение било да изплаща заплатите на местните жители. Индусите обаче му се стрували напълно еднакви, той не можел да ги различава. Те използвали това и се редели по няколко пъти на опашка за пари. За да сложи край на тази практика, Хершел накарал индусите да поставят отпечатъците си в специален тефтер, което му позволявало безпогрешно да разпознава личността на получателя.
нас е Радослав Ханчев. Той ще направи този уникален... Това не е тест всъщност, биометрично тестиране по отпечатъците на пръстите. Взимат си 10-те пръста. Точно така, като коректно е да споменем на вас и на вашите зрители, че по никакъв начин пръстовите отпечатъци не се свалят, не се сканират. А аз като оператор в случая се отнасям конкретния уникален пръстов отпечатък на клиента или в случая на Петя, към един от 6 основни, и по този начин системата обработва пръстовата формула. Тоест, вие няма да имате нейните пръстови отпечатъци? Не сте ги съхранили някъде? В никакъв случай. Дори... Само ще ги разчитаме сега. Един подготвен оператор може без дори да ползва скенера да разпознае визуално пръстови отпечатък и да го се отнесе. Аз започнах вече. Едно по едно. Само. Самото тестиране протича последния начин. Започваме с лява или дясна ръка без значение. Както виждате, Петя си поставя един по един пръстите, започвайки от палеца на дясната ръка, след това показалец. Виждате, че тук излиза нейния уникален отпечатък, а аз вече го съотнасям към един от основните. Момент само това е среден пръст, благодаря. Интересното при нашия продукт е, че той, както споменахте и в анонса, е уникален не само за българския пазар, но и за пазара в Европа. Какви хора най-често идват при вас? Най-често при нас практиката показва, че хората, които първи са разкрили предимствата, които нашия продукт дава, а това са най-често учители в детски градини, директори на училища, които се интересуват от това техните възпитаници на къде да бъдат насочени. Отново родители. Говорим за потенциали, които могат да бъдат използвани в времето. Родители също? Говорим, за скрита. Родители изключително много ни търсят, поради простата причина, че в нашия отчет, освен информация за образованието, има информация и за подходящия тип спорт, към който трябва и може да насочим детето си. Освен това имаме блок, заповядайте, Петя, имаме блок за професионална реализация. А как всъщност се случва всичко това? Може ли някакси да значи, като разработка, това е софтуерно-хардуерен комплекс, който е разработен на базата на науката дерматоглифика. И с други думи казано, намерена е корелацията между пръстовата формула, хребетните образования на пръстовите отпечатъци и определени личностни характеристики на всяко тествано лице. Както вие споменахте, вариантите за отчет са над 64 милиона, 6 на 10 степен. Добре, сега вие взимате биометричните данни от 10-те пръста. Няма как да бъдат само от пет, само от палец, показалец и така. Абсолютно, трябва да се направи пълна пръстова формула, защото иначе няма да излезе коректен резултат. Разработката е научна, среден пръст. А ще ни кажете ли какво показват все пак данните на Петя? Разбира се, сега след като приключим след секунди с техническата част, ще заредим и нейния уникален биометричен отчет и вече ще можем да разберем за нейните скрити, вече разкрити потенциали. Да. Приключваме също вече става за доста кратко време, това, което ми прави впечатление. Най-важното изобщо предимствата на нашия продукт е, че първо е лесен, не е инвазивен. Каква е връзката между отпечатъците и нервната система? Връзката е разкрита преди повече от 100 години, тъй като в 13-та гестационна седмица, както знаят вашите зрители, започва да се образува нервната система. По същото време започват да се образуват и пръстовите отпечатъци при всеки един човек. Това е още в ембрионалния период на развитие. Оттам специалистите по дерматоглифика започват да търсят определена корелация и взаимовръзка между нервната система, типа нервна система и пръстовата формула и връзката с пръстовите отпечатъци. Ние приключихме с техническата част. Сега, ако искате да заредиме резултата на Петя и
и вече да можем да коментираме. Аз си мислех и друго, доколко е достоверен този тест, какъв процент на вероятност има, да речем, да се окаже, че потенциалите, които е разчел, не са точно тези. Ами много ви благодаря за този въпрос, защото в крайна сметка тук не говорим за някакви конкурентни предимства, говорим за чиста достоверност. Всеки един блок, който сега ще видим всички заедно от този отчет, е отделна научна разработка. И с гаранционна вероятност и достоверност над 99%, което ще рече, че говорим за много висока достоверност на абсолютно всеки блок. В зависимост от това, естествено като софтуерно-хардуерен комплекс и като статистически метод, има някакъв процент на грешка. Но достоверността е между 85 и 95% на целия тест. Излязоха ли данните сега? Значи структурата на нашия отчет е последния начин построена. Започваме с кратка история на науката дерматоглифика. Учения Харалд Кънингс, който я отделя като отделно сечение от антропологията. Искам да ви обърна внимание тук на данните на Петя, които системата е отчела. Това, което е много важно за нас, да видите, че нейната пръстова формула са основните пръстови изображения, които аз като оператор съм поставил. Системата не отчита нейните уникални отпечатъци. И започваме вече с конкретната информация. Първия блок от информация, това е типа образование. Както виждате, има графично изображение, има и процентно изображение. Като при Петя излиза като най-висок процент изнесена е водещата характеристика. Петя е с 100% генетично предразположена да й се отдава хуманитарното образование. Тук сме на правия път. В интерес на истината, зрителите могат да видят, че изключително високи проценти има почти на всички типове образования, което ще рече, че хората с подобна пръстова формула като вашата, Петя, са изключително подходящи дори за академична работа. Вашият тип нервна система е такъв, че на вас ви се отдават науките. Другото много важно нещо е, че абсолютно всяко тествано лице си получава отчета автоматично от системата. Тя се изпраща на посочения от аз само мога да потвърдя тук наистина това, което казвате, защото тя е изключително точен, бърз, организиран човек. Да ви кажа честно, аз се радвам, че излиза сегашното състояние на личността на Петя, излиза и съвпада с генетичната и предразположеност, защото не е задължително. Това, че на генетично ниво ви се отдава определена наука, не значи, че е задължително да се занимавате с това. Просто сте имала късмет, Петя. Това е да попаднеш на правилното място. Точно така. Следващия блок от информация е направление на професионална дейност. Тук в този блок само накратко ще спомена, че много HR агенции, много фирми за подбор на персонал вече ползват нашето изследване. Защото трите основни характеристики за направление на професионалната дейност са аналитично мислене, практика и комуникации. Сами се досещате, че за всяка структура е важно неговите служители как се справят и с коя работа биха се справили по-добре. Сега аз да питам тук много бързичко за Петя нещата. Предразположеност към определени заболявания има ли? Към алкохол, да речем, видове спорт? Какво показва тук нещата? Веднага минаваме оттам. Само една дума казвам. Петя е подчертана аналитичен тип. Има аналитично мислене, може да оперира с големи обеми от информация, което и дава една много добра възможност да се развива в аналитичната работа. И преминаваме вече към... Тук минаваме здраве. Това е изключително важен блок, блокът ни за здраве, който е разработен така или иначе много обширно, но в нашия тест, който така или иначе е 17 страници, сме дали само базовата информация. Като както виждате на графичното разпределение, когато има над 70% предразположеност, това е рисковата зона. Коректно е да споменем, че ние като
като специалисти по дерматоглифика и по разпознаване на генетичните маркери по пръстови отпечатъци. Ние не сме доктори, не даваме диагнози. Ние даваме една генетична предразположеност към определени заболявания. Като при Петя излиза, че Петя трябва да внимава с нервната система, с гръб-гръбнак и черен дроб и бъбрец. 99% нервната система. Което ще рече, че хората с подобна пръстова формула изключително много трябва да внимават с стреса, с начина на живот. Ние не даваме някаква вероятност, че тя задължително ще развие някакъв проблем. Но това е по-емоционален тип човек, който... Абсолютно ще стигнем до там. Вече ще видим какъв тип нервна система е Петя. Но за мен е важно и коректно тук да се знае и да се каже, че ние в никакъв случай не се бъркаме в работата на медицинските професионалисти. Да, това е важно да го подчертаем. Да, имаме още две минути и ми се иска наистина така да минем по всички тези точки, за да можем да обхванем всичко, което е Петя спрямо биометричния тест. Промяна пръстовите отпечатъци? През целия живот на човека пръстовите отпечатъци са непроменими. Едни и същи. Едни и същи. И дали този тест ще се направи на едно дете на 2 години или на един човек, който е на 70, няма никакво значение. Много набързо минаваме през блока за спорт, който е много интересен за родителите, като са изнесени 3 характеристики на физическата дееспособност: координация, издръжливост и скорост. При Петя водеща е координацията. След това преминаваме към определени спортове, за които е подходяща Петя. И ето тук стигаме вече до базовата информация на психологическите характеристики на личността. Петя излиза с изключително силна нервна система, което ще рече, че... Изненадващо. Издържлива си. Абсолютно издържлив, устойчив тип. Възбудните процеси малко доминират над задръжните, което ще рече, че трябва да се учите да се сдържате повече. Пак казваме, за да сме коректни, хубаво е нашето изследване да бъде комбинирано с професионална батерия от психологически тестове, защото ние няма как да отчетем както личностното развитие, така и влиянието на образование, на среда, на семейство, които всички знаем, че оказват много голямо влияние за развитието на личността. Само последно много ми се иска да кажете към кои спортове е подходяща Петя. Аз после ще ви кажа спорта, с който тя се занимава дълги години. Веднага. Да, ще можем да проверим. Да. Дали е бил правилният за теб? Разбира се. Това е един много добър тест да си намериш екипа. Да събереш хора. Не случайно, както каза и гост, всъщност се прилага при подбор на персонал. Ами Петя е изключително подходяща, това, което виждам, е, че е за тенис. Тенис. Това пък никога не съм го пробвала, но може би сега вече е момента да пробвам. Петя всъщност е танцувала много дълги години. Спортни танци. Да. Възможно е, ето виждате, когато има разминаване между това, което показва на генетично ниво, това значи колко много влияе средата, колко много влияе семейството, образованието и интересите на един човек. Можеше сигурно да стане една добра тенисистка от теб, Петя. Тази добра координация. Последно искам само да ви питам. По това, което излиза в моя тест, има ли при мен някаква генетична заложеност за трупане на килограми? Аз след като родих, драстично натрупах килограми и дали по някакъв начин това се отразява? Ами да, има такава зависимост. Само един момент. Значи тенис е вариант. Тенис. Сега ще ви покажа. Значи предразположеност към напълняване. Хората с подобна пръстова формула, ето и зрителите могат да видят, имат склонност към напълняване, така че трябва да се внимава наистина с начина на живот. Но пък за сметка... Тенис, Петя, тенис. Абсолютно тенис е добре да запът. Но нямате негативно влияние на алкохола, което мисля, че е едно добро успокоение за вас. Добре, много ви благодарим. Наистина беше много, и аз ви благодаря. Много интересно. Вече със сигурност знаем, че Петя е много подходящ човек за нашия екип. Трябваше, между другото, да вземем още един от екипа, за да сравним. Особено интересна ми е Калина, между другото. Да, там мисля, че стойностите ще са много... Да, вариращи. Благодарим още веднъж. Много благодаря и аз за възможността да представя нашия продукт на такава широка аудитория. И наистина да спомена, че нашата идея е да сме наистина обществено полезни, да помогнем на
на младите хора. Ние тук видяхме различните възможности. Сега минаваме към следващият ни гост. Той е много интересен човек, защото има не една, а цели 3 професии. Актьор, певец, мим. Става въпрос за Краси Аврамов, с който Ева Кикерезова се срещна в рубриката Здравно досие. Краси, здравей! Здрасти, Ева. Много се радвам, че ми гостуваш в моята рубрика. Страшно много неща искам да те разпитам, но пък ще си почна по моите въпроси за здравословния начин на живот и здравните проблеми, ако си имал такива. Нека първо да те попитам, наистина водиш ли здравословен начин на живот, според твоите представи? Да, според моите представи определено се опитам да водя максимално здравословен начин на живот. Винаги наблюдавам какво ям, като вляза в супермаркета, примерно купувам разни неща и почвам да чета всичко, какво съдържа, какво има, какво няма, колко калории, разделям минуси, плюсове. Понякога се побърквам. Сериозно? Да, чак толкова чак толкова съм се научил, защото тази традиция и тази култура ми дойде от Америка, докато бях там. И се радвам, че е така, защото според мен тялото на един човек е храм. И този храм ти трябва по някакъв начин да бъде изпълнен с чистота, с хубави неща. Много ми е странно, като каза, че тази традиция ти е дошла от Америка, защото обикновено там, когато хората заминат, се връщат доста по-напълнели заради лошата храна. А пък ти може би се сблъскал с другата страна на монетата. Да не забравяме, че все пак аз не съм бил просто в Америка, съм бил в сърцевината на Холивуд, Лос-Анджелес, където са вманячени една непрекъсната конкуренция между хората. С какво се храниш, какво спортуваш, с кой треньор си. Просто всеки гледа на тебе. Първо, външността е много важна и всичко останало, разбира се. Аз заминах за Съединените американски щати, бях 100 и кусур килограма. Ти колко си висок? Ти си висок? Аз съм 1,86,5, почти 7, но пак е много да бъдеш 100 кг и нещо. И бях доста едър за България. Мисля, че зрителите си спомнят първите концертите ми тогава. Аз бях просто доста мутренски, изглеждаш огромен но в момента, в който ме видяха продуцентите, там ми казаха, ако мислиш, че това ще ти е визията за тук, просто забравяш, няма никой да те купи. Но точно в този период, защото аз не знаех какво ям, не бях научен по този начин и ядох каквото ми падне. От България така бях свикнал. Най-често, най-вероятно там си ял фастфуд. Фастфуд, това са понички, които много обичах, това са мазни неща, пържени, месо, сандвичи. Просто в един момент започнах. Чувствам, че аз не мога да дишам толкова. И напрежението, което е там, непрекъснато напрежение, много работа, смисъл, пътуване. Примерно, за да отида на моята работа, аз преподавах в университет, от вкъщи до университета, това беше час и половина всеки ден да отида до там, час и половина да се върна в трафици и това напрежение те изтощава, изнервя и започваш да получаваш такива панически атаки от напрежение. Какво си преподавал? Аз преподавах пантомима, актьорско майсторство. Да, ти това си завършил. Да, това съм завършил и имах доста класове, имах деца, тинейджери и възрастни. Бях единственият преподавател в училищната система в Калифорния. Много е важно културата, с която се научен и откъде идваш, какво семейство, каква храна се яде, в каква страна. След което аз получих много масивна атака алергична. Това беше алергия към млечни продукти. Протеин и млечни продукти. И аз първо започнах, мислех, че съм настинал, че имам синузит някакъв, но се оказва, че аз съм алергия. В един момент аз не можех да пея. В какво се изразяваше тази алергия? Запушване на гласовете. Тук просто цялата система уши, нос, всичко беше запушено. Аз се лекувах като за настинка, а то се оказа, че имам много сериозна алергия. Как го установи това? Просто имах приятел, един доктор, който е иранец, с хомеопатия, който му обясних точно какво положение. Той само ми каза следното, виж какво. Опитай се да спреш млечните продукти за една седмица. И нека след една седмица пак да говорим. Той каза, аз не мога да предполагам точно какво ти е. Разбира се, го послушах. Само на третия ден
всичко започва да се отпушва, да се връща на мястото, си гласа ми отново избестря, започнах да пея нормално. И на петия ден аз бях абсолютно нов човек. А сега продължаваш ли да имаш такива проблеми? Не, защото следвах това, което той ми каза да направя. Изчистих цялата си система. Започнах да ходя много по-често на фитнес, на тренировки. Аз стигнах до там, че да имам не само, както казах, млечни продукти, но и протеин, дори от месо, дори от всичко. Аз можех, единственото нещо, което можех да ям, това беше банан. Но водата също е един много голям фактор, който изчиства системата. Вода. Просто 3 литра на ден трябва да се пият, искаш, не искаш. И паралелно с това си ходеше на тренировка. Вече започна персонални тренировки. Да, започнах. Запознах се с много добър фитнес инструктор, който Витолд Шманза, който е треньор на Киану Ривз. И започнахме много здрави такива тренировки. Аз не исках да ставам някакъв полтурист или някаква суператлетика, но исках поне да си фит, да изглеждаш нормално и да не задържаш. А с тези паникатаки как се пребори? Знаеш, оказва се, че 90% от хората имат панически атаки и ходят на лекари, се лекуват за различни неща. Паниката е, независимо колко си щастлив и колко хубави неща имаш в живота си се случват, паниката се наслагва във времето с нещата, които се случват през деня. Дори каране в кола, това, че седиш на едно място и дълго време, това, че някой те е засякал, това нещо се наслагва лека по лека в системата и се отразява в последствие. Започваш да получаваш потни такива вълни, те обливат горещо, изведнъж чувстваш, че пропадаш. Или пък сърцебиене, такива неща и започваш не само, че ти смяташ, че ти има нещо лошо, но ти почваш да навлизаш в някаква игра в себе си. Това не е толкова страшно, ако ти знаеш за какво става въпрос, ако някой ти го каже, когато нямаш необходимия човек насреща да ти го каже доктор или професионалист, ти смяташ, че си много зле и че това е края на света и започваш да играеш един собствен филм, в който навлизаш повече и повече и се стига може до лудост да стигне човек от такива неща. А ти ходи ли на психотерапия? Не. Един единствен път съм ходил тук в България. Просто исках да се срещна с човек, да поговоря за проблеми. Да споделиш. Да споделя и така. Тя ми каза, че от 5-6 терапии тя ми каза, че абсолютно нищо ми няма и каза, че тя препоръчва аз да бъда психотерапевт. Прочетох една страхотна новина и тя е, че твоя песен е купена от холивудска продукция. Да ми разкажеш малко и за това? Това се случи тук наскоро преди седмица по време на снимките на моя видеоклип Everybody. Една песен, която написах заедно с моят продуцент, композитор Уилям Табано от Лос-Анджелес. Той ми подаде на времето ръка още през 2005, когато спечелихме голямата награда. И тази песен де-факто е една съвсем различна песен от стила, който аз пея. Последните 2-3 песни са наистина бягам от това, което хората знаят за мен, поп-опера и така нататък. Продуцентът ми каза, виж какво, ти си пееш поп-опера, всички знаят кой си и така нататък, но пей си ги там, където искат да го слушат. По-голямата част искат по-комерциално бита, барабани и така нататък. И заедно с новия ми екип, които са много млади хора, всички решиха, че мога да изградя един нов Красимир. И въпреки компромиса, който направих, за мен беше доста сложно да изцяло да се променя и дори звуково извлечението много съвсем различен. После реших, че не е компромис, а по-скоро е точно това, което търся.
Тази песен той ме изненада, режисьора Фил Рот, пратил в Холивуд на смесване на един филм, който Спокойното езеро срещу Анаконда. Това е известният филм за крокодила и за Анакондата, която всички знаем. Това е номер 5 поредицата. И точно тази песен се намери място 1 минута и нещо в самия филм. Точно на моята песен е изяден един във водата от крокодил, но в същото време става саундтрак на филма. И най-хубавото нещо в момента, което ме зарадва едва вчера режисьора Фил Рот, че на премиерата, че де-факто тази песен е основният саундтрак и смесват моя видеоклип заедно с кадри от филма. Това е втори клип, който тръгва непосредствено с моя клип. Браво! В деня на контраразузнаването Ева Кикрезова успя да си вземе и автограф от Краси Аврамов. Малко по-късно в предаването ще разберем какво разкрива подписът за характера и здравето ни. Ще видим и кои са едни от най-скъпите автографи на известните личности. А сега вижте какво остава до края на предаването. Кратко прекъсване за реклами и се връщаме отново в Студио 3. В предаването остава да видите: дреме ли в мозъка ни аневризма? Можем ли да разберем? За най-новите методи в лечението – неврохирургът професор Николай Габровски. Задайте и вашите въпроси в директен ефир. Най-скъпите автографи на известни личности. Какво говори подписът за здравето и характера ни? Останете с нас. Вижте здравето отблизо. Здравето отблизо продължава. Пети Миланова, като един много спретнат, аналитичен, организиран човек, днес ще ми помага с въпросите тук, които пристигат в нашата Аз съм човека, страница, който ще отговаря за Фейсбук страницата в следващите минути, така че задавайте въпросите си, пишете, за да може ние да бъдем полезни. Това е всъщност най-пряката връзка с специалистите ни тук. Задавайте въпроси, станете част от директната ни онлайн консултация, защото, както винаги казвам, това е уникалното, което ви предлага нашето предаване. Следващият ни гост е трето поколение неврохирург и началник на клиниката по неврохирургия в Пирогов. От професор Николай Габровски ще разберем какво представляват мозъчните аневризми, трудно ли се поставя диагнозата и кои са най-новите методи за лечение. Вижте и неговата визитка. Само музикална визитка за един неврохирург, май това е най-доброто. Ами, не знам, вие ще прецените, но поне аз я харесах в този вид. Гледахте ли началото на предаването, нашият разговор по пръстовите отпечатъци? Разбирахме кои са потенциалите на човек, най-точната професия? Ами, очакването ни да има прост и лесен отговор на повечето въпроси е съвсем естествено. Опитът показва, че не винаги се оказват толкова ясни нещата, но безспорно трябва да се търси в различни посоки. Това ли е нещото, което вие винаги сте искали да правите? Трето поколение неврохирург или просто е нямало избор при вас? Не, всъщност истината е, че до доста късна възраст знаех, че няма да бъда лекар. Причината за това беше, че така бях свидетел на огромните усилия, които баща ми полага, постоянните му отсъствия от къщи, постоянната то напрежение, необходимо да се връща често до болницата в съботни, неделни дни, изобщо пълната му отдаденост, което за мен лично не беше приемливо като опция. Във времето нещата някакси се промениха, не знаем как, но факт е, че в момента упражнявам тази професия и че съм доволен от това. Да. И факт е, че днес сте ни на гости, за да си говорим за мозъчната аневризма. Звучи доста стресиращо, честно казано, но айде вие да ни обясните по-подробно какво представлява. Наистина ли има повод за силно притеснение? По принцип, мозъчните аневризми, ако трябва да бъдат описани по един по-така достъпен начин, представляват едни тълбовидни разширения на съдовете на мозъка. Съдовете стена изтънява и започва да се разширява, съответно и намалява нейната здравина.
Поради тази причина там тя е по-податлива на разкъсване, руптура или, друго казано, изтичане на кръв извън съдовете, съответно най-често към мозък. Причините ясни ли са? Защо изтънява стената? Много проучвания са правени, тъй като, разбира се, това е един сериозен проблем. Със сигурност има генетична предиспозиция, която обаче играе относително малка роля. И вече има и фактори, които са от нашето ежедневие, от нашия живот, които допълнително оказват влияние. Така или иначе, ясни начини да предвидим при кой човек ще има аневризма и при кой няма да има, нямаме. Знае се само, че има заболявания, при които тази честота е значително по-висока. А кои са те? Това са редки заболявания и са малформативни синдроми, свързани с бъбриците в някои случаи и с други относително редки заболявания, които не са чак толкова често срещани, за да... Всъщност тук на видеото много ясно показваме какво точно се случва в мозъка. Всъщност това, което показвате, това е една аневризма, това тръбовидно разширение, за което става дума, където стената е изтънена. Всъщност това, което показвате е една процедура. Тази подотина. Тази точно като кръгъл сак. Всъщност в момента показвате една процедура на лечение на аневризма по един съвременен метод, в който се поставя един стент, който отклонява съдовия поток от аневризмата и вече кръвта вместо да навлиза в нея и да упражнява своето налягане върху нейните стени, започва да върви по нормалния път. Това е един изключително съвременен метод. Едва от няколко години съществува. Първоначалните резултати са доста добри, макар че, разбира се, трябва да проявим търпение и да изчакаме и дългогодишните такива, но за сега първите данни са обнадеждаващи и със сигурност това е една нова епоха, ендоваскуларното лечение, вътресъдовото лечение, една нова епоха в лечението на тези заболявания. Това свиване, което виждаме? Това свиване е в резултат на това, че кръвният поток е малко, разбира се, тук нещата са художествено така представени, но в резултат на това, че няма налягане върху стените на аневризмата, тя най-често тромбозира, т.е. запълва се с тромби и тук насетне вече няма навлизане на кръв към нея, което всъщност е и целта на всяко едно лечение. Това е изолиране на аневризмата от мозъчното кръвообращение, тъй като контакта на аневризмата с мозъчното кръвообращение и нейната изтънена стена са двете предпоставки в един момент тя да се разкъси и да се получи този кръвоизлив. Всъщност огромният проблем е, че при наличието на такъв кръвоизлив около 1/3 от пациентите на практика загиват по време на самия инцидент. Около 1/3 от тях остават инвалиди и само около 1/3 от тях успяват да бъдат спасени и то така с едно добро качество на живота. Тоест говорим за изключително сериозен проблем. Абсолютно. А това означава ли, че е възможно в нас да дреме подобен проблем? Не, само че е възможно и ви кажа, че не е малко вероятно. Проучвания показват, че между 4 и 6% от хората имат такива аневризми. Тоест това е много, много висок процент. Разбира се, и за слава Богу, само при малка част от пациентите, от хората, това заболяване се изявява. На практика между 4 и 6% от хората живеят с тези аневризми цял живот без да разберат за това нещо. Добре, можем ли да речем да си направим едно изследване? Със сигурност може да си направите изследване. Има много съвременни и включително неинвазивни методи за диагностика, но в някои страни, в които това заболяване е по-често срещано, отколкото средното за света... България е една от тях? Не, България не е от тях. България, слава Богу, си е в една норма за Европа, или поне така се приема. В тези страни са правени опити за скрининг на пациенти и за една превенция, които не са доказали да са икономически от една страна и от друга страна така социално ефективни. Действително превентивни. Тоест, за съжаление нямаме отговор позитивен на този въпрос, как да направим профилактика, как да се спестим. Добре звучи обаче това, че ние имаме далеч вече по-съвременни методи, за да помагаме на тези пациенти. Продължава да бъде изключително сериозен проблем и голямо предизвикателство това заболяване, но вече имаме и ендоваскуларния метод, който е на разположение за лечение, и една много усъвършенствана хирургична техника, която през последните 15-20 години наистина достигна една висота и дава изключително добри и постоянни резултати. Вече има цялостна концепция за изграждане на така наречените строк центрове или центрове за лечение на мозъчно-съдовите заболявания, при които
общо мозъчните съдови заболявания, особено в спешната им фаза, се поемат, което включва, разбира се, не само аневризмите, които са относително редки, но също така и инсултите, които могат да бъдат кръвоизливи, т.е. да бъдат хеморагични инсулти или исхемични инсулти, когато има запушване на съд. И целта е тези пациенти първо да бъдат обслужени максимално бързо, тъй като при тях много често бих казал, дори минутите са от значение. Тоест, говорим за един златен час, но всъщност обикновено прозореца на възможности, както се нарича този интервал от време, в който може да бъде най-полезен тези пациенти, наистина е много тесен при тези заболявания и фактически целта е да се създадат подобни центрове, в които тези болни да могат да бъдат лекувани комплексно, т.е. да имат контакт с невролог, който лекува един вид заболявания, с неврохирург, който се налага да има оперативна интервенция и така нататък. В нейната ситуация какво трябва да се направи? Тя е след операция, оперирана от мозъчна аневризма. Пита колко често, през какъв интервал от време трябва да ходи на скенер. Трябва ли изобщо това? Може ли да навреди по някакъв начин? Трудно е да се даде съвсем така еднозначен въпрос, защото да е отговор на този въпрос, защото зависи от множество неща. Първо, пълноценно ли е била изолирана аневризмата от мозъчното кръвообращение, тъй като са било то с хирургия, било то с методите на ендоваскуларната терапия. Не винаги аневризмите биват напълно изолирани от мозъчното кръвообращение и трябва да се проследи дали те нарастват или не. При такива пациенти, естествено, проследяването е значително по-често. В ранния след оперативен период има други усложнения и изобщо така процеси, които трябва да бъдат наблюдани, които особено при някои пациенти налагат да бъде направено поне едно изследване на скенер, да речем на първи и трети месец след самата интервенция. По принцип, практиката в различните страни е различна. В някои страни задължително се осъществява контролно изследване, цветна снимка на съдовете, което може да бъде ангиография, се нарича, може да бъде конвенционална или на магнитен резонанс или по друг начин да се извърши, но такова изследване се извършва задължително в други страни, когато хирурга, примерно, е достатъчно уверен, че е извършил операцията пълноценно, такова нещо не се прави. При ендоваскуларната терапия, тъй като при този метод на лечение вероятността да не е напълно изолирана аневризмата е по-висок, е задължително да се извършва едно периодично проследяване. Обичайното е на 6 месеца. Само един наистина финален въпрос с кратък отговор. Какво трябва да знаят близките при, да речем, спукана аневризма? Самият човек какво трябва да знае? Какви са симптомите, реакциите на близките, какви трябва да бъдат? Много труден въпрос ми задават и със сигурност няма минути, които имаме да стигнат. За мен лично най-важното е да има екип от лекари, на които да се доверите. И бърза реакция от страна на хората. Разумно бърза, защото понякога ние пациентите в такова състояние, че не можем да бързаме и това не би било в техен интерес. По-скоро трябва да изчакаме един период от 10, понякога и 15 дни, да се преодолее така състоянието след един първоначален кръвоизлив, но така или иначе лекарите са тези, които отговарят и се стремят да помогнат на пациентите. С конкретния екип, на който са се доверили пациентите, е редно да разговарят за стъпките, които предстоят, но като цяло всички пациенти и техните близки трябва да знаят, че става дума за едно сериозно заболяване, в което се изискват усилията на много и добре подготвени специалисти, за да може да има шанс за добър изход. Ние ще даваме телефон за обратна връзка с вас на всички наши зрители, които имат нужда от това. Сега ще видите нещо любопитно за мозъкът. Той не само, че е много сложен, а се оказва, че работи дори когато тялото ни почива. Сега ще видите какво прави той, докато ние спим. Въпреки че прекарваме 1/3 от живота си в сън, мозъкът ни не почива и минута. Той не спира да обработва информация дори когато си подремваме. Това ни помага да взимаме по-лесно решение в будно състояние. Учените установяват, че спящият мозък не само разпознава думите, но може да ги категоризира и да реагира на тях. Докато спим, мозъкът ни може да осъществява комплексни задачи, особено ако те бъдат автоматизирани. Учени от Калифорнийския университет в Бъркли доказват, че при недоспиване способността ни да заучаваме нова информация спада с 40%. Причината е, че по време на сън мозъкът ни е зает едновременно със създаване на нови спомени, затвърждаване на стари и свързване на скорошни с по-отдавашни спомени. Сънят е и мощен стимулатор на креативността.
Докато спим, мозъкът ни създава изненадващи нови връзки и асоциации, които в будно състояние не би могъл. След събуждане от сън, вероятността да направим връзки между изглеждащи на пръв поглед абсурдни идеи е с 33% по-голяма. Докато спим, мозъкът се грижи и за цялото ни тяло, като го пречиства от вредни вещества. Учени от университета Рочестър стигат до извода, че по време на сън мозъкът премахва молекули, свързани с невродегенеративни заболявания, като Паркинсон и Алцхаймер. И не на последно място, мозъкът ни складира информация в дългосрочната памет, докато ние си почиваме. Това ни помага да автоматизираме редица моторно-двигателни задачи в будно състояние, като шофиране, упражняване на умения за игра на тенис или трениране на нова танцова стъпка. Хората в активна възраст имат нужда от 7 до 9 часа сън на денонощие за пълното възстановяване на организма. Знаете, че в началото на предаването взехме пръстовите отпечатъци. На Петя сега е време да разнищим пък подписа. Оказва се, че дори да криете умело някои свои недостатъци, подписът ви ще ги издаде на всички. Какво издава обаче той за характера и здравето ни, как да се предпазим от фалшифициране, ще разберем от следващият ни гост. Преди това вижте кои са едни от най-скъпите автографи на известни личности. Подписът е също толкова уникален за всеки човек, колкото и пръстови отпечатък. Той не се подчинява на правилата на пунктуацията и в него индивидът може да се прояви свободно. Не случайно подписът е наречен втора характеристика на личността. Понякога подписът може да се превърне и в ценна находка. Колекционерите на автографи на известни личности са готови да се разделят с баснословни суми, за да притежават звездния подпис. През 1960 година Мерлин Монро и бейсболната икона Джо Димаджо подновяват брака си след множество скандали. Символ на новото обединение на актрисата и спортиста става една бейсболна топка, върху която те оставят своите подписи. През 2006 година ценният артефакт е продаден на аукцион за над $190 000. През 1980 година излиза последният албум на Джон Ленън. Месец по-късно музикантът е убит пред къщата си. По време на разследването на убийството полицията използва и копия от албума с автограф на певеца. Дискът е открит в цветна саксия в близост до дома, където бившият Битълс е живял със своята съпруга. През 2003 година същият албум е продаден за $525 000, а днес цената му е качена на 1 милион. Един от най-скъпите автографи е този на Уилям Шекспир. Фактът, че и до днес истинската самоличност на английския драматург остава загадка, дига цената на подписа му до 3 милиона паунда. По света са запазени само 6 оригинални автографа на Шекспир, като един от тях е сложен в официален документ за ипотека на имот. През 1963 година, по време на предизборната си кампания, Джон Кенеди пристига в Далас. На път за официалното събитие в града, президентът дава автограф на местно момиче върху статия от вестник. Няколко часа по-късно американският президент е убит. След близо 50 години същият вестник е закупен от колекционер за близо $39 000. През 1994 година първият човек стъпил на Луната, Нил Армстронг, спира да раздава автографи. Причината? Космонавтът разбира, че подписът му се е превърнал в доходоносен бизнес. Парадоксално, но след смъртта на Армстронг през 2012 година, цената на притежание на автографа му се е покачила до $12 000. Чак до $12 000 стигат подписите. Сега при мен е Саша Атанасов, графолог. С него ще си говорим какво може да издаде един подпис. За електронните подписи ще си говорим също. Да. Здравейте. За цената, здравейте. За цената. Не мога да кажа точно какво. А каква най-често информация може да ни издаде подписът? Подписа има доста сериозна информация, на която хората обикновено не обръщат внимание. Всъщност, при нас е малко занамерена историята, има преди в България. Поначало на подписа би трябвало да се гледа като на личностния герб на човека. То е нещо като визитна картичка. Би трябвало човек да се подписва с гордост. Но ние казахме, че не можем да скрием дори това, което искаме другите да не забележат. В началото видяхме подписът на Анджелина Джоли. Всички специалисти твърдят, че това е един нервен подчерк на човек, подпис на човек, който е стресиран. Да, в подписите се отразява едно временно състояние душевно. Отразяват се и психични разстройства, отразяват се и физиологични разстройства. Понякога всъщност всичко, което като физиология уврежда писмено-двигателния апарат, се отразява в почерка. Психологичното състояние също би могло да се отрази. Ето сега гледаме различни подписи. Какво бихте казали за този подпис? Ами какво да ви кажа? Значи,
Подписа, много е важно как ще възприема първоначално самия подпис. Тук виждаме така хоризонтални преобладаващи линии, което означава, че този човек, хоризонталните линии са линии, които говорят за това, че човек е склонен към работа, към изява, търси подробности, вживява се в работата си. Освен това, хоризонталните линии означават, че подчертава, държи на себе си, на личността си, на утвърждаването си, на това как би изглеждал в очите на околните. Държи на авторитета си, на достоинството си. И все пак този човек ни е Армстронг. Стигнал доста далеч. Така, доста далеч във всякакъв смисъл. Във всякакъв смисъл, буквален и преносен. Робърт Де Ниро? Робърт Де Ниро, неговият подпис е образец на един... Вижте, тук няма изява на главни, на малки букви, просто всички букви са еднакви. Това е човек, който не страда от желание да се показва, да се демонстрира, така да... Не страда от излишно щеславие. Скромен е, нормален е. Точката е доста интересна, поставена ето тук горе. Точката е интересна. По принцип, нейното присъствие в подписите на хората се оценява като положителен момент. Когато е в края на подписи, както е в случая, точката означава, че този човек умее да довежда до край нещата, да свършва до край работата си. Проявява такава упоритост, докато приключи с дейността си. Джони Деп? Джони Деп, неговият подпис е интересен. Той също е сравнително скромен, без големи амбиции. Няма изявени, дори няма, може би има тази стърчастата буква да е част от Ж, например. Но скромен, мек, благ човек. Бил Гейтс също, неговият подпис демонстрира също една добронамереност, една топлина, стремеж към общуване нормално с хората. Неговите букви виждате, че са заоблени. Освен това, той като че ли проявява малко излишна щедрост с разстоянията, които остава между буквите. Те са признак по-скоро на щедрост. Какво означава това, че се изписват и двете имена в подписа? Това означава, че човек се гордее с името си, че не го е срам да се подпише най-малкото. Да, иначе това е човек, който държи на нормалните, естествени неща. Ето един изключително интересен подпис. Доста интересен е. Малко като лабиринт изглежда. Като лабиринт, като паяжина, като... Не знам, това може да се повторя всеки път. При всички случаи лабиринт има и в душевните му така изяви. Значи, този човек непрекъснато е на върха на славата, може би, и непрекъснато изпада в самокритики, в недоволство, в задаване на въпроси, къде е, така ли трябва да бъде. Състояния. Диего Марадона е... Подпис на шампион. Подпис на шампион. Подчертано е подпис на шампион, защото така го е конструирал, че да личи, че се е подписал шампион. За Барак Обама тези овали са характерни за малко по-интровертни личности, по-затворени в себе си. Но вече тук за Барак Обама да продължим. Той е интроверт, но пък хоризонталните елементи, които присъстват след двата главни елемента, пък говорят за това, че се стреми да се изяви, жив, импулсен човек. Хоризонталните линии са линии живи, които показват импулсивност. Я да видим подписа на Тръмп. Той беше като кардиограф. Този подпис е жесток направо. Този подпис, ако се жесток човек, изреже от метал, става мощно оръжие. Абсолютно. Характерните островъхи изпълнения в подписите, пък и в почерка, са на хора, които страшна енергия кипи в този човек. Много енергичен, много способен, не се спира пред нищо, не прощава никому нищо. Вижте, той няма един заоблен елемент в целия му подпис. Това говори за много силна изява, стремеж непрекъснато да се амбициозен, страшно. Решителен
Мадона, и това ще, мисля, последният подпис така на известните, защото искам да си поговорим и за днес какво се случва с нашите подписи. Да, този подпис най-ми харесва от всички до сега, не че Мадона. Като имам предвид графологичен, че е най-приятен. Този подпис е, вижте, началната му част има два красиви елемента, нали, като цвете, като пеперуда могат да се обозначат. Те са в възходящ план, който говори за стремеж към духовно издигане. Вълнообразната, удължена вълнообразна линия показва умение за дипломатичност, умение за приспособимост, умение да включва в своята работа и други хора. Да. Дипломатичност... Екипен играч. Моля? Екипен играч. Екипен играч. Да. То дипломатичност безкомпромис не може. Аз ви благодаря, защото колегите ми казват, че времето ни изтича. Беше хубаво да обсъдим и това какво правим, когато се подписваме с електронна химикалка, това, което се случва в банките, но съм убедена, че някой друг път ще проведем този разговор и ще го продължим. Завършваме ли, колеги, или да покажем все пак за утре какво сме подготвили? Айде за утре, вижте какво сме подготвили. Утре ще видите. Да си осигурим дом без кошче за буклук с ръчно направен домашен компостер. Тайната на семейството, което произвежда само един буркан отпадъци на година. Историята на Богомил, юристът-културист или как духа победи диагнозата инвалид. Доцент доктор Александър Илиев в образа на санитария. Здраве с етеричните масла в кухнята и ароматен коктейл с тях. Кулинарна демонстрация. Как се зареждат с енергия шаманите от Перу. Вълнуващите духовни практики с пътешественика Жоро Христов. Бъдете с нас и утре. Вижте истинските неща отблизо. Утре отново сме на линия в 10:30. Ако нещо сте пропуснали, БНТ.бг е официалната страница, на която може да видите всички наши предавания. Усмихнати слънчев ден от мен.